kalbimden kopardım. Aşk gülleri solmayacak. Yıllar geçse, ömür bitse, senden başka olmayacak. Yıllar geçse, ömür bitse, senden başka olmayacak. Bundan böyle bizi bize bağlayan kör düğüm var. Bitmeyecek sana sevgim, bir de sonsuz saygım var.
Thank you.
Dorçun olmuş. Kızlı şampanya da sarhoş vardı. Başlar bebeğe. Almanya'nın aralar gibi, atlar gibi.
kız sırtı çadır çadır gelin alıyoruz. Pom pom. Thank you.
Thank you.
Съгласно закона и според обичая, обявявам гражданския брак между Али Али и Айше Каса за сключен. От днес я ще родя да пораснем с още едно семейство. От сърце и душа да ви пожелаем щастие. Пръстенът е знак на съюз, за който доброволно се случва между вас. Отпечатък за честност, за вярност и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Пръстенът е образ на прегръдката, която ви съединява, и на слънцето, което ви дарява случката си. Линията на пръстен е много на край, както не бива да има край и вашият стремеж един към друг. Yeah.